Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Мисля, че на две обиколки го настроих. 19 чекпоинта, нямам идея колко е дълго. Леле мале, то с 80 прото ли е, бе? Монстъра сваля табелки, браво. Риб знак. Не виждам! Алелуя! Бустмейстер! Оле мале, лупингмейстер! Ааа, фак! А, те са откъде се обиколиха, бе? Мале! Кво стана? Fuck my life. Fuck my life. Спрями засилката. Спрями засилката. Не, first person! Вау! Аз направих нещо без first person. Але, ще ти шивам, живота ще ти шивам. Здрасти, Бори. Искам да контролираш хазарта, защото донейтва и пуска чалга. Трябва да му сипваш яко. Ти си го можеш. Ух, трето място, бич. Кои са монстър и... То спич не го знам. Айсмен БГ. Сърби, сърби, сърби. Леле, мале, крадец е зад мен. Еми... Той ще е. Ние четиримцата. Някой зад нас кое? Ивчо май. Тъп стълб. Спирито го няма. За него знам, че е добър. Абе, защо всеки ме минава като спрял? Не. Хаштаг, когато си без къстъм кола. За да може всички да са с еднакви коли и да може аз да съм на последно място. Втора обиколка, започваме. Мале, минахме много бавно, бе. Сега не трябва да се обръщам. Нито веднъж. Трябва да бъда готов винаги за... First person и да ги разбия. И трябва да се опитам да... Таковам. Там да гирам да не се забавя, защото предния път някой измами май. Баси! Факаното! Време за first person. Някой няма ли да умре, бе? Някой така доброволно да му се умира? На кой му се умира, бе? Знам, че на всички ви се умира. Леле, не виждам. От тука минаха преди. Да! Сега ще наваксаме. Леле, наваксах се бати якото. Даже сега ще съм по-назад. Не, крадеца и той също го е фил. Браво, брат! Радваш ме. Изпреварихте! Директно продължаваме с следващата рампа! То тук от скорост и се преобръща. Fuck you, Не. Поне съм четвърто място, не съм пето. Не, че четвъртото много ме задоволява, но... Някой много некадърно го е направил. Усещате ли го? Все още четвърто място? Аз съм си на четвърто, категорично. Крадеца ще бъде на трето. Монстър отново първи. Ева, брат. Трябва да направя така, че да ми е комфортно да... стримвам и да играя. Защото в момента, честно да ви кажа, не ми е комфортно. Екрана ми е много вляво. Аз гледам настрани. Камерата ми е тук вдясно. Не съм разположен така, както трябва да съм. И не знам. Сега ще ви покажа как реално ми е удобно да играя. И ще видите, че трябва да променя нещо по въпроса, за да може да ми е удобно. Така. Ето финиширам и сега ще ви покажа. Това е с контакт! Сами разкатах играта! Гоу! За първи път игра става таратайка. Веднага ме... блъскат! Затова не обичам да играя с контакт, защото освен че аз ги бутам, мене ме блъскат също адски много. Олеле! Тука те знаци не ми харесват. Монстър е! Не само аз съм бил на задни позиции, май, а? Мамо! Това го мразя! Това го мразя! Леле!
правя подобно нещо. Падах по капак, тоя пич ме бутна и на буста се обърнах. Ела ти прото, брат. Не, пич, пази се. Не, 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 ме бутай. Трето място. Това не знам да колко обиколки го настроих обаче. Дали изобщо не обиколки. Леле, ох, тука. Четвърто място, кой ме спревали, бе? Ивчо, кога бе, брат? Не те видях. А, тук си още, зад мен си. Улеля, леле. Те са нещо, май са по-бързи черничките, а? А, а. Засилих се адски много, ако се изтрабуша някъде ще бъде брутално. За малко да беше брутално. Не знам как не се изривих. Кой зад мене? Ох, аз мога да стана втори реално на това състезание. Не знам да преварят, е брутална. Добре, излязохме от тия дълги тунели. Крака ме зърви! Оре, оре, ужас! Крака ми! Изпустах буста. Дай, сега няма да го направя, нали? Ай, да ти факам! Чакайте, аз съм... Аре, да! Айде, де, тъпа кола, обърни! Не може да обърне! Кво ти става, бе, таратайко? Е, пат ти тъпата кола! Тръгни, бе! Ай, тъп трактор! Днеска да тръгне, върти гуми като дебил! Тръгни, бе! Потеглих най-накрая! Ти фаха ми тъпите гуми, където са въртат 3 часа! Тихо! Барале, то затвориха денонощните магазини! Паси за смърдялата кола, брат! Влизам! Fuck you! Не! Мале, пак ли трябва да тръгваме? Направо! Тази кола спре ли става лошо, къде се финишира, той явно е на най-обиколкото и. Не, тая е най-тъпата кола ever. Аз си мислих, че е яка. Оле, мале, как ще изрива? А, добре, не се изривах. А сега търкай го ми, Да не ти казвам какво да търка, защото... Трябва червена точка тука. А, второ място! Йей! Даре! Мале, fuck you! То си провали мене! Брат, ще изрива. Добре! Второ място съм! Майко! Ще да припадна!